Помните ли какво каза Станислав Балабанов от Има такъв народ само преди няколко месеца? Това нещо да се помни, което ще ви кажа. Ако усетим и минимално участие на ново начало в управлението на държавата, знаете какво ще направим такъв? Добре, а какво стана сега? Бойко Борисов днес излиза пред медиите и казва: ако Има такъв народ и БСП не са против, каним ДПС ново начало в управлението на страната. Дали са за или против, ще стане ясно в понеделник. Но ясно ли е вече кой управлява? Ясно ли е кой крепи властта? А Има такъв народ стоят и си траят, като бели мишки. А сега е момента да свалят това правителство. Това е лицемерието. През 2020 говореха как ще се справят с мафията. Лъжеха младите хора, че ще вкарат Пеевски и Борисов в затвора. А сега изглежда, че се готвят да управляват с Шиши и Боко. Има такъв народ, част от схемата на мутрите във властта. Има такъв народ е аварийният бутон на задкулисието. Когато на власт е Пеевски, с мълчаливото ви съгласие, вие сте съучастници. Но хората вече не мълчат. Народът ви гледа. И помни как го излагахте. Всички ви разбраха. България днес завладяна държава от Пеевски и Борисов с одобрението на Има такъв народ. Потърсете им сметка.